Браво! Браво! Мери, иди там да играеш. Иди до предко да играеш. Мери, айде да играем. Лопни да играем. Ба и там да я там. Това до предко да играем. Там да приема Леля. Айде така. Там повреда. Обектива не стъпи по тази. Така. Браво. Няма да го взимам, ръчичките ми да. Нека да се стои. Айде, няма. Ето, виж. Дай на